Луксозната баня е символ на комфорт, релаксация и елегантност, който може да превърне ежедневието в истинско удоволствие. С подходящите елементи, материали и внимание към детайлите, банята може да се превърне в убежище за релакс и личен лукс. Следващите съвети ще ви помогнат да създадете баня, която вдъхва спокойствие и вълнение и създава усещане за ексклузивност и стил. Първи. Избор на стил и атмосфера. За начало решете стила, който ще вдъхновява дизайна на банята: класически, модерен, индустриален или минималистичен. Класическите бани използват мрамор и порцелан, съчетани с детайли в златно или бронз, за да създадат усещане за разкош. Модерните бани разчитат на прави линии и гладки повърхности, а индустриалните съчетават бетон и метал, за да внесат уникален характер. Второ. Подбор на висококачествени материали. Всяка луксозна баня започва с избора на качествени и издръжливи материали, които не само изглеждат прекрасно, но и ще се запазят във времето. Мрамор, гранит, кварц и естествен камък са предпочитани избори, тъй като придават изтънченост и тежест на пространството. За по-дълготраен ефект и лесно поддържане, може да изберете и плочки, имитиращи естествени материали, които ще ви позволят да се насладите на лукса, без да се тревожите за поддръжката. Трето. Огледала и осветление. Огледалата играят ключова роля в дизайна на всяка луксозна баня. Те създават усещане за простор и увеличават светлината в помещението. Може да изберете големи огледала с LED подсветка, която да подчертае техния ефект и да създаде мека, релаксираща светлина. За допълнителен ефект, помислете за полилеи или декоративни стенни лампи, това ще добави доза екстравагантност и изисканост. Четвъртият – вана или душ зона с спа усещане. Централният елемент на една луксозна баня обикновено е ваната или душ зоната. Ако разполагате с достатъчно пространство, инсталирайте свободностояща вана. Свободностоящите вани са символ на лукса и придават класическо усещане. Душ-кабините могат да бъдат проектирани с масажни панели, дъждовни душове и парни функции, които ще ви дадат истинско спа преживяване у дома. Използването на стъклени прегради или матирано стъкло също допринася за съвременния облик на банята. Пети. Елегантни мебели и аксесуари. Мебелите в банята трябва да бъдат стилни и функционални. Изберете шкафове с гладки, лъскави повърхности и без видими дръжки за съвременен вид. За класически дизайн, мебели с издълбани детайли и бронзови акценти могат да добавят ретро-шик. Вложете внимание и в подбора на аксесуари: дозатори за сапун, държачи за хавлии и плотове от мрамор или друг луксозен материал ще внесат завършен вид. 6. Топлина и комфорт. Инвестицията в подово отопление и стенни отоплителни панели е нещо, което ще ви донесе допълнителен комфорт. Подовото отопление е не само практично, но и добавя усещане за истински лукс, когато краката ви докосват топъл пот. Подобни детайли превръщат банята в комфортна и уютна среда, която ви позволява да се насладите на всеки момент. 7. Избор на цветове и текстури. Цветовете играят важна роля за атмосферата в банята. Нюансите на бяло, черно и сиво са класически избор, който придава усещане за чистота и лукс. За повече уют може да добавите неутрални земни тонове като бежово и кремаво, които придават топлина на интериора. Комбинирането на различни текстури, като матирани и лъскави повърхности, също внася дълбочина и съвременен характер. 8. Зеленина и декоративни елементи. Малко растения, като например орхидеи или сукуленти, могат да добавят живописен акцент в банята и да внесат усещане за свежест и природа. Растенията, особено когато са поставени в красиви керамични саксии, също допринасят за екзотичната и релаксираща атмосфера. Помислете също за декоративни свещи, ароматизатори и дифузери, които ще създадат приятен аромат и допълнително усещане за релакс. 9. Интелигентни технологии. Смарт-технологиите все повече навлизат в модерните бани. Огледала с вградено осветление и антиконденсна функция, музикални системи, които можете да свържете с телефона си, и сензорни смесители, които регулират температурата на водата, са само част от иновациите, които ще ви накарат да се почувствате като в спа-център. Освен това,
Автоматизираното осветление, което се променя според часа на деня, ще създаде различни настроения, подходящи за сутрешно събуждане или вечерна релаксация. 10. Ароматерапия и звукови ефекти. Ароматите и звуковете имат силата да влияят на настроението и усещанията. Инвестирайте в качествен дифузор или ароматизатор, който ще разпръсква приятен аромат на етерични масла, като лавандула, евкалипт или цитрусови нотки, за успокояваща атмосфера. Освен това, интегрирана звукова система с успокояваща музика или звуци от природата ще направи времето, прекарано в банята, още по-релаксиращо. 11. Пространствено оформление. Оформлението на луксозната баня трябва да е внимателно обмислено, за да се осигури максимален комфорт и практичност. Разделете пространството на зони за къпане, за тоалетни принадлежности и за грижа за тялото, така че да има логичен поток и лесен достъп до всички елементи. Може да използвате декоративни стени, мебели или прегради, които ще създадат чувство за отделност и интимност в различните зони. Заключение. Създаването на луксозна баня не изисква само бюджет, но и правилен подход и внимание към детайлите. Изборът на качествени материали, стилен дизайн и интелигентни решения ще създадат пространство, което не само ще ви доставя удоволствие, но и ще бъде истински оазис на спокойствие и комфорт. Тази баня ще бъде не само практична, но и луксозна и ще направи ежедневието ви по-вълнуващо и пълно с вдъхновение.